Тази сутрин с група от 26 футболисти ЦСКА замина в отлично настроение за подготвителния лагер в Австрия. Погледа на треньора и играчите са насочени към мачовете от първия предварителен кръг на Лига Европа, където жребия им отреди латвийския ФК Рига. Може да се каже, можеше да бъде и по-добър, можеше да бъде и по-лош. Мисля, че от това, което си избрахме най-лошия жребий от българите, най-трудния да го речиме, но в крайна сметка две победи и нататък. Winnable game, so that's okay. CSKA has not played. Няколко години нямаше в Европа и този матч сега всички от щаба и от отбора осъзнават колко важен матч е за нас, тъй че ще подходим максимално сериозно към него. Every coach always wants more players. Добър състав и в момента, може би имаме нужда от още един нападател. We need maybe at least one more striker, but this is not a secret. Тогава си коментираме в отбора, че всички отбори така бяха за нас задоволителни. За нас най-важното е, че играем в Европа, така че приемаме жребията какъвто е и тук нататък се настройваме според противник. ЦСКА ще се подготвя в Австрия до 3 юли. Армейците ще изиграят 4 контроли в алпийската държава. Срещу Варен Нагасаки от Япония, руския Уфа, украинския Шахтьор Донецк и датския Брьондби.